Благодаря, господин председател, за търпението. Дами и господа народни представители, уважаеми господин министър, и вторият ми въпрос ще бъде свързан с ремонти на български училища, но в моя случай, забележете, няма да говорим за срокове, а по-скоро за начин на извършване на ремонта и дали същият бива контролиран по някакъв начин. В момента тече такъв ремонт на следните сгради на училища в град Монтана: Професионална гимназия по техника и електротехника „Христо Ботев“ и Професионална гимназия по строителство, архитектура и компютърни науки „Професор архитект Стефан Стефанов“. Ремонтните дейности в сградите на двете училища няма да приключат преди края на годината, затова учениците ще започнат в други сгради. Налице са обаче съмнения както от мен като народен представител от този регион, така и от местната общественост за липса на надзор и контрол на дейностите по ремонтите, тъй като пред очите и на институциите в Монтана, жителите и гостите на града се разкрива следната картина, която ви предоставям в момента да се запознаете сам с този видеоматериал. Минувачите около училищата стават свидетели на безотговорно и безстопанствено и нехайно отношение към строителните материали, качеството на ремонтните дейности и управлението на строителните отпадъци. Палета бетонни материали са оставени на произвола на климатичните условия, без да бъдат защитени. Торби с бетон са оставени да бъдат мокрени от дъждовете, което ги прави неизползваеми, след като изсъхнат, и той е вече твърден. Тонове строителни отпадъци са разхвърляни из дворовете на двете училища, вместо да бъдат събрани на обособени за целта места, както действа, например, извършения ремонт в икономиката фирма, която не просто оградила местата за боклуци, но дори ги събира разделно, което е похвално. Именно затова, уважаеми господин министър, всички тези неща водят до съмнения за нередности, както с усвояването на отпуснатите средства, така и с необходимите технически изисквания за качеството и навременното извършване на тези ремонти, а доколкото са запознати, училищата са държавни. Именно за това и липсата на всякаква ангажираност от страна на местната власт, която прехвърля топката към държавната, така в лицето на Министерството, ме провокира да задам настоящия въпрос с цялата условност, че е внесен преди 4 дни, разбира се. Ако имате нужда, може да добавите и писмен отговор, разбира се. Законосъобразно ли се извършват ремонтите на сградите на професионалните гимназии „Христо Ботев“ и „Професор архитект Стефан Стефанов“ в град Монтана и има ли нарушения при извършването на ремонтите на тези две сгради? Благодаря ви. Господин Петров. Господин министър, заповядайте за отговор на така поставения въпрос. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Петров, уважаеми дами и господа народни представители! Няма да повтарям фактологията, която Вие споменахте, само ще започна с това, че в периода на ремонта са извършени проверки от страна на контролни органи, като Регионална дирекция за национален строителен контрол Монтана и Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Монтана. В Министерството на образованието и науката не са постъпвали документи и информация от контролни органи за установени пропуски и нарушения по извършени ремонтни дейности. Както Вие споменахте, Професионалната гимназия по техника или техника „Христо Ботев“ ще започне учебната година в 6-то средно училище „Отец Паисий“, а другата професионална гимназия по строителство, архитектура и компютърни науки „Професор архитект Стефан Стефанов“ ще започне началото на учебната година в сградата на 5-то основно училище „Христо Ботев“. Всъщност това, което ми показахте и на клипа, който е заснет от граждани на Монтана, ме кара да мисля, че може допълнително Министерството на образованието и науката със свои експерти от съответната дирекция да извърши проверка на място и в писмен отговор ще ви уведомим за резултата от тази проверка. Заповядайте за реплика, господин Петров. Уважаеми господин министър, благодаря ви за ангажираността. Разбира се, ролята на тези въпроси е да ви сезираме с съмнения за евентуални нередности, а вече компетентните органи под ваше ръководство да проверят и да установят има ли нещо, което да е не както трябва. Защо? Защото вие самия знаете, че преди 2 или 3 седмици при ремонт пропадна покрива на сграда на Нов български университет. Не знаете, но на 7 февруари тази година работник при ремонт на фасада на друго училище в Монтана е паднал. Отново имаме трудова злополука.
И идеята на настоящия въпрос е просто да предизвикате една проверка, която да наистина да види как се извършват тези ремонти. Защо? Защото аз самия съм видял, че около тези училища, които се ремонтират, всичко се е превърнало в едно сметище. Даже държа да ви кажа, че на 2 юни на празника на Ботев, единственият паметник на Ботев в град Монтана се намира в двора на първото училище и около него беше превърнато в сметище, господин министър. Това е на празника на Ботев. Беше и заключено в държавно училище. Налагаше ни се тогава да прескачаме заключената порта, за да поднесем венец. Чувствахме се като нелегални емигранти, господин министър, заради някакъв ремонт, който аз имам съмнение по отношение на това колко е законосъобразно се извършва като качество. Именно за това и с това завършвам. Молбата ми е да се ангажирате. Сигурен съм, че когато Министерството провери ремонта, това ще подейства дисциплиниращо на начина на извършването му, така че учениците да могат по-скоро да учат в едни по-добри условия за образование, на което разчитаме на вашето съдействие. Благодаря ви.